Регресията е терапевтичен сеанс, при който навлизаме спонтанно в някои от нашите минали прераждания или така наречени реинкарнации. Прераждаме се, за да изградим облика на своите личности до едно по-високо и по-значимо ниво, така че по-цялостно да ги обединим с хармонията на душата. Чрез познаването на нашето минало, ние можем да разберем настоящето си и да пресътворим своето бъдеще. Регресионните сеанси обикновено са свързани с нашите убеждения за смъртта. Независимо дали го осъзнавате или не, вие имате определени убеждения за това какво се случва, когато умрем. Ето една възможност да разгледате някои от въпросите, които си задавате. Помислете последователно върху следните въпроси от две различни гледни точки на скептиците и на убедените, след което си запишете отговорите в дневник. Въпросите са следните. Какво вярвате, че се случва с нас след смъртта? Какво мислите за близките до смъртта преживявания? Познавате ли някого, който е имал близки до смъртта преживявания? Ако е така, какво ви е разказвал този човек и какво сте си помислили по този въпрос? Вярвате ли, че имаме предишни животи? Защо да или защо не? Дали сте чели или срещали деца, които си спомнят свой предишен живот? Ако е така, какво мислите за техните разкази? Запишете си отговорите в дневник и размишлявайте върху тях. Така вие ще разберете какви са вашите убеждения за смъртта. Дали вие сте убедени или сте скептици.